показвам и техниката или начина, по който се прави тази покривка с сърма. Така, първо с материала, с който ще правим покривката, или сърмата. Сърма вече не се намира, или т.е. сърмата трябва да бъде чиста метална нишка, за да може, когато се работи, да не се прокъсва сърмата отгоре и да се вижда конец. Сърмата е шийми върху една подложка, за да седи релефно цветето или формата, която искаме да направим. На времето не е имало материали и са ползвали хартия, но тя изключва вече прането и почистването на покривките. Не са ги чистили, така се пазили са ги от зацапвани. В днешно време имаме повече разнообразие на материали. За да направя този релеф, аз използвам филц, който лесно след това се пере. Филца, класически филц, не много дебел. В случая имам червен филц, а сърмата е светла, която трябва да направим тази сърма. Така, но като започнем да я шием отгоре, ще се вижда отдолу кадифето. За случая подлепваме филца с плат, който ще покрие и ще поеме цвета на златната сърма. Така, понеже филца е изкуствена материя, плата също, когато го изгладим, плата се залепва за филца. Ако не може, ползваме двустранно подлепващо, което да залепи плата за филца, да може да получим и формичката, ето го той се залепи. Плата върху филца. Зарязваме парчето, което ще ни трябва за формичките. След това трябва да си нарисуваме формата. За тая цел трябва да си сграфим, за да е горе-долу еднакво. Искаме листенцето да ни е горе-долу 3 см и половина. Готов вид. За да станат еднакви листенцата на цветето. Малко геометрия. Които ще ни бъдат подложка на сърмата. Начертали сме го и сме си ги изрязали листенцата, с които трябва да работим и сърмата. Плата, върху който ще се прави. Преди хубавите скъпи покривки с много бродери са правили върху кадифе или плюш. Седат тежко, красиво или памучно кадифе. Така, задължително го подлепим отзад, за да има някаква стабилност при бродерията, за да ни поддава плата и да заздрави кадифето. Ето го, тук сме го подлепили, ако може текстилно подлепващо да се използва в случая. Другото необходимо е гергеф. И отиваме към сърмата. Така, сърма няма откъде да си купим, не се продава на пазара. Единственият вариант, който остава, е да си направим. Сърма има в молине на Челенца. Продават, което е най-метална нишка, която можем да
използвам и за случая. Тези нишки молинетата са по 8 метра челе. Аз разнищвам по накатови и навивам на мазурчета. След това по 3 нишки, според зависи колко дебела искам да ми бъде сърмата, ги навивам на вретено. Това вретено сърмата се присуква много добре. Че сърмата трябва да е много силно, добре присукана, стегнато. Присукваме по 3 нишки. На 3 вретина си присукваме колкото можем повече метри. След това 3 вретина заедно присукват на 4-то, за да получим и ето тази дебелина сърма. Тоест като почна да върта аз, не трябва да се цепи сърмата. Ако не е добре присукана, нишките се делят. Затова трябва да е много добре присукана, за да остане гладък конец. И да можем да получим рисунка. Подготвили сме материалите за работа. Сърмата, плата, гергефа. Проблема на бруша е, че върху него не може да се рисува или ако спот се нарисува, много бързо пада. И общо взето, когато работя на кадифе или на плюш, работя с точки. Откъдето започвам и къде трябва да свърша. Останалото нещо се прави с пръстите, за което вече се иска повече практика. Нарязали сме си листенцата, набили сме сърмата. Друго основно правило, когато работим сърма, е, че със сърмата никога не се шие. Сърмата я водим отгоре. А самата сърма се ушива с конец, който конец трябва да е в същия цвят като сърмата или да не се вижда. Макара която е същия цвят, другото основно нещо е клъцката. Без нея не можем. Изкарваме сърмата отдолу. Вързваме сърмата, не може по друг начин, защото бяга. Започваме да ушиваме сърмата около листенцето. Вторият цвят сърма по модела.
такава обиколката, откъдето ми излиза клончето.